ясно. Ще говорим и за липсата. Ето, броя на лекарите на всеки 100 000 души население у нас е леко по-висок от средния за Европа. Какво обаче става с сестрите? Всъщност, какъв е проблема? Основният проблем е, че те са неравномерно разпределени. Изчисленията предоставят от Съвета за икономически анализи, като допълват, че освен 29 000 липсващи медицински сестри, сериозен дефицит се очертава и при общо практикуващите лекари, които са с 1000 пък по-малко от необходимото. Ева Костова сега с още данни от последното изследване за недостига на медицински специалисти. У нас в числата на седмицата. Еве, добро утро. Добро утро. Добро утро. Изследването, с което ще ви запознаем, е изготвено по поръчка на Съвета за икономически анализи към Министерски съвет. И предстои днес да бъде анализирано именно там. Авторите му, доцент Ганева и доцент Ганев, преподаватели в Софийския университет, събират данните за целите на тази сравнително нова структура, поставила си амбициозната задача да анализира основните икономически и социални въпроси, като предлага решения за тях. Въпреки че за недостига на медицински специалисти у нас често говорим, изследването изкарва наяве някои непознати аспекти. Според Световната здравна организация, например, проблемът се задълбочава навсякъде по света, като се очаква през 2030 година недостигът на световно ниво да достигне 15 милиона специалисти. А противно на очакваното, дефицитът създава все по-осезаем проблем и в Европейския съюз, заради конкуренцията между отделните държави по отношение на задържането на специалистите. Броят на лекарите на 100 000 души население от нас пък оказва се леко по-висок от средния за Европа. Огромният проблем обаче е в разпределението им. Липсват ни около 1000 общо практикуващи лекари. Броят на психиатрите пък трябва да се увеличи с 70%, а акушерките трябват ни още над 2000. Специално внимание сега ще отделим на медицинските сестри, където дефицитът е най-сериозен. В момента от нас на един лекар се пада по-малко от една медицинска сестра, което прави функционирането на здравната система неадекватно, тъй като не покрива изискването от 2 сестри на един лекар или 3 сестри на един лекар, каквото пък препоръчва да бъде Световната здравна организация. Казано по друг начин, страната ни има спешна нужда да влее в здравеопазването още 29 000 медицински сестри за територията на цялата страна, като само за София, забележете, бройката е над 800 000. Сега, как изглежда разпределението в страната по отношение на някои други специалности? В 5 области разполагат с брой лекари на 100 000 души население, по-голямо от средния в Европа. Това са областите с трите ни най-големи градове, плюс Плевен и Стара Загора. Във всички останали има недостиг, като той е най-голям в областите Благоевград, Кърджали и Хасково. Единствената област, която общо практикуващите лекари са относително достатъчно, е Плевен, а проблем с недостига на психиатри нямат единствено в Ловеч. Като възможни решения за този проблем, авторите на изследването предлагат приоритизиране на обучението на медицински специалисти, в това число и на чужденци. Обратно привличане на българските специалисти от чужбина и значително подобряване на условията на труд и възможностите за кариерно развитие. По отношение на разпределението на специалистите по области е налице силен дисбаланс. Над половината лекари се намират в 6 от всички 28 области в страната. Това са освен столицата Пловдив, Варна, Плевен, Стара Загора и Бургас. През последните 20 години най-голям ръст се наблюдава в броя на лекарите по дентална медицина. Те са се увеличили в половината области от страната. Акушер-гинеколози, психиатри и акушерки бележат слаб ръст в едва между 6 и 8 области. Най-голям е спадът обаче при общо практикуващите лекари. Няма област в страната, където те да не намаляват прогресивно. Следват ги медицинските сестри, които са се увеличили единствено в София, и педиатрите, които са станали повече само във Варна и Бургас. Но защо сме стигнали до този недостиг? През последните десетилетия търсенето на здравни услуги в световен план се е увеличило значително поради нарастване броя на населението. По-дългата продължителност на живот, повишаването на здравната култура и по-доброто благосъстояние. Някои водещи икономики отделят значителни средства за обучение на още кадри, но те са все така недостатъчни. Затова на места предпочитат да привличат специалисти от чужбина. Според
изследването, България попада в този капан в началото на прехода. Историческия максимум от близо 54 000 лекари достигаме през 1990-та. След това броят им започва да пада. След приемането на страната ни в Европейския съюз, той отново тръгва бавно нагоре. Но твърде бавно. Най-много медицински сестри пък губим през 2000-та година. Почти 14 000. За сега образователната ни система не успява да компенсира напускането на специалисти, а само да покрие частично загубите, които звучат така. През 2021 година лекарите напуснали са над 1000, с 100 по-малко са новите лекари. При медицинските сестри обаче очаквано числата са по-стряскащи. Близо 900 напуснали срещу малко около 550 ново постъпили. Известна надежда дава факта, че капацитета на образователната ни система да създава кадри надвишава значително броя на обучаваните българи, като за последните 10 години една трета от обучените студенти по медицина у нас са били чужденци. Еве, благодарим ти. Между другото, това с сестрите знаем, че недостига много голям. А направи ми впечатление и липсата на психиатри. Това всеки ден се доказва по няколко пъти. Различни поводи, всеки го вижда. А иначе, по отношение на образователната система, ние хубаво обучаваме лекари. Въпросът е и да остават в България. Имаме и нови факултети, дори в последните години. Въпросът е и да остават в България, защото кога можеш да упрекнеш, че търси по-добри условия. Нормално. За работата си извън България, това, което се случва. Благодарим на Ева Костова. Това бяха числата.